Той може да създава чернови на съдържание, да предлага различни начини за думата на нещо, което сте написали, да предлага и вмъква изображения, да създава презентации на PowerPoint от вашите документи, както е и създадена днешната презентация. Също така има страшно много други полезни неща, като таблици в Excel. Вече не е нужно да помните командите, как точно се случват. Знаем, че Excel е сравнително сложен за хора, които нямат опит с него. Copilot използва така наречения Large Language Model, което е GPT-4, GPT-4 технология. Той е мощен инструмент, служи за генериране на текст и разрешаване на езикови задачи. Представете си, че можете да създадете документ с бизнес съдържание, да оптимизирате бизнес процеси и да автоматизирате всичко това. Освен това, Microsoft Copilot е свързан с Microsoft Graph, което е API, което позволява достъп до данните на различни услуги на Microsoft, като Outlook, като OneDrive, като SharePoint, като Teams, като активни директории и много други. Което означава, че Copilot има достъп не само до данните на OpenAI компанията, която е разработила съответната GPT-4 технология, а има и достъп до данните на компанията, която го използва. Разбира се, ако търсещия има достъп и е служител, разбира се. Тоест, вашите данни като компания нямат по никакъв начин, няма как хора, които търсят чрез Copilot да има достъп до тях. Те са защитени във вашия акаунт. Copilot също така е свързан с Microsoft 365 Apps. С него може да разрешавате различни задачи в тези приложения. Като в Word може да обобщите документи, може да обобщите срещите си в Teams, в PowerPoint може да се направи презентация. И всичко това се случва чрез достъп до интернет, защото всички данни идват от там. Като цяло може да прави задачи и да отговаря на въпроси въз основа на тези данни. Microsoft Copilot в момента може да се поръча един лиценз за него. Няма ограничение, както в начало Microsoft бяха, след като пуснаха продукта, имаше ограничение за брой лицензи. Вече няма такова нещо. Може да се поръча един лиценз и да се тества. Няма ограничение, както казах, за поръчените лицензи. Разбира се, трябва да се има предвид едно много важно нещо, че Microsoft Copilot не е самостоятелен лиценз. Той не може да се използва без да имате вече активиран Microsoft 365 лиценз. Едно от многото му предимства е това, както ви казах, че може да поръчате един лиценз, да тествате дали той ще работи за вашата компания, как ще се интегрира в ежедневните ви задачи, по какъв начин вие може да го дооптимизирате. В момента Copilot не се предлага на български, за съжаление, но по последни данни от Microsoft се очаква да пуснат и българска версия. Надяваме се това да се случи много скоро. Какво представлява най-общо казано? Той ви спестява време, дава ви повече креативност, повишава ефективността на екипите. Всички команди, които се пишат към Copilot, са на естествен език. Той дава безопасност на данните ви. Както ви споменах, данните са абсолютно защитени, никой няма достъп до тях извън вашата организация. Той елиминира рутинните задачи. Нашето изследване показва, че 64% от служителите нямат достатъчно време или енергия да вършат работата си. През последните няколко години темпото и обема на работа страшно много се увеличи. Във всеки един работен ден най-активните ни потребители търсят информацията, от която се нуждаят. В почти 18 пъти се е увеличил броя на получените имейли в Outlook, които вече достигат повече от 250 броя и изпращате ли близо 150 чата на Teams на месец. Потребителите на Teams по света имат 3 пъти повече срещи седмично, отколкото през 2020 година. Знаете, много хора останаха да си работят и от вкъщи, така че постоянно се налага да се правят срещи в Teams. Основните причини за загуба на време и енергия са неща като търсене на информация и навигация в неефективни срещи. Според годишния индекс на Microsoft за тенденциите в работа за 2023, служителите съобщават, че прекарват близо 60% от времето си в комуникация и координация, оставяйки само 40% да създават и мислят задълбочено и да си сътрудничат. Количеството данни, имейли и чатове надхвърля способността на служителите да обработват всичко. Ние наричаме това дигитален дълг. Всяка минута, прекарана в управление на този дигитален дълг, е минута пропиляна за творческа работа.
В свят, в който креативността е новата производителност, дигиталният дълг е нещо повече от неудобство. Той показва влияние върху бизнеса. Той оказва влияние върху бизнеса. Ето защо, когато умисляме дали Copilot ще отговоря на нашите, дали можем да имплементираме Copilot в нашата организация, нека помислим колко време можем да спестим. В днешно време, времето е пари и нашия инженер в демото ще ви покаже колко може да направите за половин час с помощта на този AI асистент. Тук продължаваме с още малко статистика. Потребителите, които използват Copilot, са били с 29% по-бързи в поредица от задачи. 64% от потребителите казват, че Copilot им помага да прекарват по-малко време в обработка на имейли. 85% от потребителите казват, че Copilot им помага да получат по-бързо добра първа чернова на работата си. И 75% от потребителите казват, че Copilot спестява време, като намира всичко необходимо в своите файлове. Тук на този слайд ще разгледаме видовете Copilot лицензии, като ще поговорим за разликите между безплатната версия на Copilot и тази за Microsoft 365. Също така и на версиите, които са Copilot for Sales и Copilot for Service. Платената версия на Copilot за Microsoft 365 предлага, разбира се, повече функции в сравнение с безплатната версия, като основната разлика е в корпоративната защита на данните и подобрените функционалности. Безплатната версия все още може да ви помогне да отговаря на въпроси и да изпълнява основни задачи, но тя има ограничения за количеството данни, до които имате достъп съответно. От своя страна, Copilot за Microsoft 365 извежда нещата на съвсем ново ниво. Той има достъп до всички данни на вашата компания, съхраняване в SharePoint, в OneDrive, което му позволява да представя по-подробни отговори и прозрения. Освен това, той безпроблемно се интегрира с приложенията на Microsoft 365, като Word, като Excel, като PowerPoint, като Outlook, Teams, което му позволява да изпълнява задачи в тези приложения. Например, Copilot за Microsoft 365 може да ви помогне в Excel чрез автоматизиране на задачи и предоставяне на прозрения въз основа на данните във вашите файлове. Тази подобрена функционалност може значително да повиши продуктивността ви в различни приложения. Освен това, Copilot за Microsoft 365 може да се свърже с Copilot Studio. Това е лиценз, това е инструмент, всъщност, който ви позволява да създавате по-усъвършенствани Copilot и да автоматизирате процеси. Тази интеграция отваря свят от възможности за рационализиране на задачите и подобряване на ефективността. С Copilot Studio, например, може да направите чат-бот към вашия сайт. Може да си персонализирате Copilot и по ваш модел как искате точно да работи. Другите версии, Copilot for Sales и Copilot for Service, ще ги споменем само като какво представляват като цяло. Целта на Copilot for Sales той е специално създаден за екипи по продажби, за да увеличи продуктивността, за да могат да приключват повече сделки. Той се свързва с платформи за управление на клиентски отношения, като CRM, като Microsoft Dynamics 365 Sales и Salesforce Sales на Cloud. Като Copilot for Service се фокусира върху обслужването на клиенти. Интегрира се с Microsoft Word. Copilot за обслужване на клиенти се фокусира главно точно върху обслужването и акцентира върху продуктивността на работното място. И двата инструмента на Copilot се интегрират безпроблемно с съществуващите системи за контактен център и CRM, което улеснява професионалистите да постигат повече с по-малко усилия, което е основната цел всъщност на Copilot. Тук накратко ще разгледаме какво ви предоставя той в Word, в Outlook, в Teams, в Excel и в PowerPoint, както споменахме. Представете си, че вече с проста команда личният ни асистент или Copilot ни прави презентация на PowerPoint за нас по дадена тема. Както вече споменах, тази тема днес е направена точно от Copilot, зададена от нашия маркетингов екип като теми, като цели и той я генерирал. Едно изречение е достатъчно да се анализират данни и да се даде конкретен отговор. Copilot ще ви помогне да обобщите дългите имейл нишки и да подготвите предложените отговори. Той ще генерира отговори, заготвени към вашето бизнес съдържание.
документи, имейли, календар, чатове, срещи, контакти и други бизнес данни и ще ги свърже с контекста на вашата работа. Например, срещата, в която се намирате в момента, обмена на имейли, който сте имали по конкретна тема, разговорите в чата, които сте имали миналата седмица. И това е само началото. Тук стигаме до, така да се каже, същинската част. Как да създадете подкани за Copilot? Подкани е термин, който се използва от Microsoft или иначе казано, как да напишете команда към Copilot и как да извлечете максимално много информация от вашата заявка или вашата команда. Изграждането на подкани за Copilot е процесът на даване на команди или задаване на въпроси на естествен език. Може да създавате подкани, като въвеждате заявка в прозореца на Copilot. За да подканите ефективно Copilot, следвайте тези най-добри практики. Използвайте подкани по подразбиране, които са налични в менюто. Виждали сте ги и в безплатната версия. Аз лично никога не ги използвам. Предпочитам сама да си напиша това, което търся и мисля, че това е по-ефективният вариант. Добре е да използвате ясен и специфичен език, който помага на Copilot да разбере вашата заявка и да предостави по-точен отговор. Например, вместо да пишете как да напиша добър имейл, може да попитате как да напиша официален имейл с искане за среща с клиент. Важно е да осигурите най-много контекст на Copilot. Колкото повече информация предоставяте, толкова по-добре Copilot ще може да приспособи отговорите си към вашите нужди. Можете, например, да включите целта, аудиторията, тона и формата на документа, както и всички подходящи подробности или примери. Можете също така да прикачите или свържете вече съществуващи документи или източници, към които искате да препраща Copilot. Преди да напишете една заявка, е хубаво да си определите четирите основни да се съсредоточите върху четирите основни ключови елемента, като цел, като контекст, като източник и като очакване. Тук е даден един пример, как чрез команда, да речем, служител, който се занимава с продажби, иска да го подготви за среща с даден клиент, за да обсъдят неговия бранд, неговата компания. Това е изключително полезно, когато искате да се подготвите за среща с важен клиент. Copilot за Microsoft 365 е изграден върху цялостния подход на Microsoft към сигурността. Това е нещо, на което най-много се набляга, когато презентираме Copilot, безопасността на вашите данни. И сега ще ви разкажа накратко какво точно се има предвид. Безопасността е основата, както казват от Microsoft, така че Copilot е защитен, защото той е вграден в нашите бизнес данни. Така че нашите данни са защитени, защото са екземпляр на голям езиков модел. Всичко това, като информация, се хоства в услугата за акаунт на Microsoft. Така че всякаква информация във вашата организация не излиза извън акаунта ви. Ето защо винаги е безопасно, защото това винаги са вашите данни. Първо, няма изтичане на данни от вашия акаунт или тенант, другото название, така че няма нужда да се притеснявате за това. Второ, Copilot наследява различни видове разрешения, което прави нещата по-лесни за вас. Що се отнася до съответствието, Copilot гарантира достъп и поверителност в нашата среда на Microsoft 365, без да е необходимо да давате разрешения. Той просто наследява разрешенията на потребителя, който го използва в момента. Copilot защитава вашите данни и това не включва никакво машинно обучение. Copilot не се използва за това. Вашите данни са в безопасност и няма да бъдат използвани за нищо неясно. И накрая, вие винаги контролирате с Copilot. Вие решавате какво да използвате, какво да редактирате и какво да отхвърлите, за да можете да се приспособите според нуждите си. Не се притеснявайте за вашите данни, ние ще ги покрием. До тук. Сега ще помоля моята колежка Йоана да се включи с демото, което сме приготвили днес за вас. Здравейте! Днес ще ви покажа с какво може да ни помогне Microsoft Copilot. В нашия случай бих искал да си представите, че ние сме компания, която би искала да създаде универсален пътеводител за Microsoft Copilot. Ще видим как Copilot може да ни помогне с това, но и колко по-лесни са някои дейности заради него. Нека споделя екрана си. Както всички знаете, всичко започва от идеята.
Самата идея започна в нашия технически отдел заради големия брой запитвания от нетехнически потребители. Запитванията бяха от сорта на Джейкъб, не знам как да напиша заявка. Джейкъб, можеш ли да направиш това с Copilot? Реших да се свържа с моята приятелка Йоана от маркетинговия екип, тъй като го видях като добра възможност да повиша видимостта на нашата компания. Разменихме си няколко имейла и да кажем, че мина доста време от разговора по имейла, а аз имах много други по-важни технически заявки и исках да си припомня за какво беше този разговор. Както виждате, разговорът беше доста дълъг, затова се разменихме. Както казах, разменихме няколко имейла и тъй като съм много зает човек, не искам да губя ценното си време, за да чета всички писма с цялото съчувствие към теб, Йоана. Така че, нека използваме Microsoft Copilot, за да обобщим този разговор за мен. За да завършим това, трябва да отидем на Copilot в Teams и Chat, а тук имаме Copilot и този Copilot има същия достъп като моя акаунт. Така че, ако някой сподели някакъв файл, Copilot също ще може да използва този файл. Помолихме Copilot да обобщи този разговор по имейла, така че, моля, обобщете разговора по имейла. И сега пишем в наклонената черта. И ние, когато пишем в наклонена черта, мога да се позовавам на много различни неща, имейли, хора, събрания и файлове. Тук търся имейл и търся английски компилатор, идеи за пътеводители. Това е пощата, за която говорих тук. Виждате заглавието, така че нека да кликнете върху Enter и да видим какво може да направи Copilot с това. Така че сега тя преминава през цялата основна нишка, както можете да видите, идващи чрез английски Copilot, и тук тя ще ви покаже като обобщение. Така че, както е в реалния живот, инициирах разговора с Йоана, предлагайки създаването на пътеводител. Така че всичко е добре до момента. Тогава Йоана отговори и това бяха много текстове и тя каза, че цялостният план предполага, че пътеводителят ще бъде не повече от 20 страници, всичко е наред, трябва да ми се доверите. Така че, както виждате, по този начин обобщихме основно цял разговор, няколко реда в няколко реда текст. Ще копирам това на думи, за да подам данните и сега, когато имаме резюмето на имейла, можем да преминем към събранието, което беше след този разговор по имейла. Тук имаме същата ситуация като с пощата. Срещата беше отдавна и не остана много в паметта ми. Срещата е тук, а както виждате, записа е бил включен и транскрипцията е била включена. Така че, ако отидем в раздела за рекапитулация, можем да отворим Copilot и да го помолим да обобщи срещата. Така че, моля, обобщете срещата подробно тук. Опитвам се да бъда мил с компилатора, така че в случай на евентуален бунт на машините, те също да бъдат мили с мен, така че сега преминава през цялата транскрипция и проверява какво е имало на срещата и след няколко секунди ще получим отговор с цялото резюме на срещата. Това може да бъде полезно и за срещите, на които не можахме да присъстваме. Така че, както виждате, срещата беше за създаване на пътеводител и двамата бяхме участници. Аз отговарям за техническата част. Йоана предложи да започнем с общата информация за абонамента и всички неща. Така че да, имаме 10-минутна среща, обобщена в също няколко реда текст. И аз също ще копирам това на думата, за да го напасна с повече данни и да видим какво още можем да генерираме тук. Обобщете срещата. Вече направихме това, но можем да изброим елементи за действие. Тази команда най-вероятно ще изброи елементи за действие за нас и ще покаже какво трябва да направя след срещата и какви са вашите задачи. Тук. Също така, трябва да изчакаме няколко секунди, защото преминава през цялата транскрипция и тук можете да видите елементите за действие, разделени на няколко групи.
съдържанието на пътеводителя, ще трябва да подготвя техническата част, а Йоана отговаря за нетехническата част. Също така говорим за графичния дизайнер и това е на страната на Йоана, а също и за маркетинговите кампании, които също са на страната на Йоана. Ще копирам и това отново и ще го поставя в Word, защото когато имаме повече данни, толкова по-подробен и точен ще бъде отговорът. Така че сега, когато обобщим разговора по почтата и срещата, можем да отидем в Word, за да създадем план за пътеводител за Copilot. А в Word можем да изпълним Copilot, като напишем тук. Или когато кликнем и се опитаме да напишем нещо, имаме този бутон тук и можем просто да опишем какво бихме искали да напишем. В този случай бих искал Copilot да подготви план за пътеводител за Copilot. Така че моля, подгответе план за пътеводител за Copilot и искам той да се основава на това, което вече имаме в този файл. Така че въз основа на това, което имам в този файл, кликнете Generate и той ще създаде чернова. Както виждате, това е проект. Така че това не е нещо, това е база за нас, с която можем да работим. Можем да започнем с това и тук можете да видите, че имаме кратко съдържание, а то е твърде кратко за нас. Винаги трябва да помните и да проверявате какво генерира, защото понякога може да е малко по-различно от това, което очакваме и искахме да го направим по-дълго и по-подробно от, както можете да видите сега, пише в много повече текстове и можем да видим, че това е и използването на някаква мрежа, защото не говорихме за Python, JavaScript, React, Ruby. Но в крайна сметка това е създаването на плана за пътеводители, който поискахме и сега е напълно добре за нас. Така че можем да го запазим и да запазим файла. Трябва да запишем това в OneDrive, но не и в този OneDrive. Дай ми секунда, може би това. И да, тук и запази. И сега, когато се запази, ще споделя това и ще копирам връзката. Ще обясня това след известно време. Но сега, когато разговаряме с мениджъри на планове, които поискаха презентация на ProjectFX и когато става въпрос за управление, ние, разбира се, мислим за PowerPoint. Така че нека да преминем към PowerPoint. И тук също нека да проверя дали съм на правилния акаунт. Не съм. Добре, така че в PowerPoint, за да стартирате Copilot, ние използваме този бутон тук и след штракване можем да видим, че вече има някои съвети за нас, за това, което можем да направим. Ще използваме този, но тук, когато сме написали наклонена черта, няма да има този файл, но трябва да поставим тази връзка и сега ще използва този файл. Самият Copilot има около 5 минути закъснение, така че ще види файла, който е новосъздаден и новозаписан за около 5 минути. Поставяйки връзката, ние ускоряваме процеса и сега тя ще прочете думата файл, ще интерпретира това търсене, ще потърси правилната схема за презентацията, може би ще потърси някои изображения и накрая ще генерира презентацията. Целият процес зависи от количеството текст във файла, а също и от скоростта на вашия интернет. Но като цяло отнема около минута за презентация. Както можете да видите, всички ние вече имаме около 60%, така че сега финализираме слайдовете. Вече е създадена структурата на презентацията.
Така че сега само чакаме да създаде за генериране на слайдовете от това, което чете в документа на Word. И за седмица Copilot се променя и става по-бърз седмица след седмица. Така че да, както можете да видите, имаме презентация, която е съставена от 12 слайда. Е хубава основа на презентация, която можем да използваме, за да създадем нашата окончателна презентация. Но ние разбираме, че, например, този слайд 8 не отговаря на нашия вкус. Няма цветове или изображения, така че можем да помолим Copilot да го промени. Бихте ли добавили снимка на книгата? Защото пишем пътеводител, така че снимката на книгата винаги ще подхожда тук. Използвайте слайд 8 и сега той ще потърси в интернет снимка на книга и ще я добави към този слайд. Нищо не направих. Коментарът съм го написал само тук, така че сега изглежда много по-добре. Но другото нещо е, че в края на презентацията се нуждаем от кратко резюме на цялата презентация, така че менеджера поне да си спомни за какво е била презентацията. Така че можем да въведем в слайда с резюме в края на презентацията. Сега да видим какво може да направи Copilot. Идеално. Той създаде резюмето на цялата презентация и сега, когато имаме тази красива презентация, можем да я запазим в правилния OneDrive и ще си струва да я споделим. И с менеджера. Така че отиваме в Outlook, за да напишем красиво писмо до менеджера на нашия менеджер и можем да отидем на нова поща. И сега можете, както виждате, имаме чернова с Copilot и тук можем да напишем команда, на която искаме да напишем имейл на менеджера, че вие му изпращате първоначалните мисли относно генерирането на ръководството за Copilot и създава чернова, където можем да го променим. Тук можете да видите, че всичко започна тук, така че всичко е наред, можем да видим, че този имейл е добър. Но тъй като това е менеджер на високо ниво, би било добра идея да направите този имейл по-дълъг и по-прецизен. Така че можем да напишем тук командата малко по-дълга и да бъдем по-точни и просто да отидем тук и тя отново ще създаде чернова. Сега, когато пише малко повече, отнема малко повече време. И тук можете да видите, че е създал по-прецизен имейл с повече текст. И сега е добре. Така че можем да го задържим на тая поща, можем да прикачим нашите файлове и имейла е готов за изпращане. Всъщност ние основно четем това и променяме това, което трябва да се промени. В този случай бих искал Copilot да подготви план за пътеводител за Copilot. Така че, моля, подгответе план за пътеводител за Copilot и искам той да се основава на това, което вече имаме в този файл. Така че можем да напишем тук командата малко по-дълга и да бъдем по-точни и просто да отидем тук и тя отново ще създаде чернова. Сега, когато пише малко повече, отнема малко повече време и тук можете да видите, че е създал по-прецизен имейл с повече текст и сега е добре. Така че можем да го задържим на тази поща, можем да прикачим нашите файлове и имейл е готов за изпращане. Всъщност, ние основно четем това и променяме това, което трябва да се промени. Например, тук можем да напишем името и сега, когато имаме имейл до по-висшия менеджмент, знаем, че те ще поискат номера за някои прогнози за рекламни и рекламни кампании, за да продадат този пътеводител. Така че, когато става въпрос за числа, Excel е най-добрата идея.
Така че, както виждате, имаме някои тестови номера, върху които ще работим тук. И ако искате да стартирате Excel в Copilot, мисля, че трябва да отворя отново това, защото виждам, че Copilot не е наличен в момента, но това е така, защото файлът е отворен твърде дълго и нищо не е направено в него. Така че сега, след като отидем и презаредим Excel, можем да видим, че Copilot е наличен и, както можете да видите в Excel, имаме Copilot в режим на предварителен преглед. А що се отнася до датата, Microsoft я държи в най-безопасния си болт и не можем да разберем датата на пускане на пълната версия. Още нещо важно. За сега Copilot работи само когато сме в таблицата, а ако не сме, не можем да зададем въпрос. Както виждате, ние сме извън таблицата. А ето и информацията. Работя само върху таблици на Excel. Така че, след като отидете в таблицата на Excel, можете да напишете заявка. Но да, аз съм администратор на Microsoft и нека приемем, че се изплъзнах малко в колежа и не обърнах внимание по време на часовете в Excel. И сега Excel се използва главно за целите на отчитането. Така че не знам. Мисля за Excel и статистиката, така че знам, че менеджерите харесват цветовете и особено харесват зелен и червен. Така че нека да разберем най-високата и най-ниската стойност на, например, разходите за преобразуване. Така че просто го въвеждаме, намираме най-високата и най-ниската стойност от разходите за преобразуване и го подчертаваме. Те подчертават най-високата стойност в червено и най-ниската в зелено. И нека видим какво ще направи Excel. Какво ще направи Copilot в Excel в предварителния преглед по този въпрос. Така че сега, когато минава през цялата таблица, той намира стойността. И да, както можете да видите, отбелязано, че кампания D има най-ниската стойност на разходите за реализация, а кампания A има най-високата стойност на разходите за реализация. И сега, когато имаме тази стойност, нека видим какво още можем да компилираме и намерим за тази таблица. Така че можем да направим това, като въведем, генерираме и проникнем в тази таблица. И сега тя най-вероятно ще генерира някои прозрения, които не бихме могли да видим сами. Моля, не забравяйте, че това е само пример и можем да го използваме, за да генерираме представа за таблица, която има 1000 стойности, 1000 колони или 1000 реда. И както можете да видите, той ни генерира диаграма на кампания с показвания по име на кампания, но можем да проверим дали може да види друга информация. Така че първото прозрение е най-дълго, за да разберете, но следващите ще бъдат по-кратки. Така че тук е честотата на общите разходи. Мога ли да видя друго прозрение? Тук можете да видите, че общите разходи и изгледи са силно свързани. Това е нещо, което не знаех. Както казах, не слушах уроците по Excel и статистиката. Така че не знам какво означава да бъдеш силно свързан в този момент. И сега, когато сме свършили всичко, имаме номера за менеджери, презентация и план за думи. Можем да отидем на Copilot в мрежата, да отворим меч и да отидем на Copilot Microsoft.com. И тук, както виждате, имаме превключване между работата и мрежата. Когато избираме работа, тя търси документи само вътрешно, а когато изберем Web, търси цялата мрежа. Така че нека го тестваме. Ще проверим дали има някакви пътеводители относно Copilot, първо в нашата компания и второ в мрежата. Така че може ли да ми покажете дали вече има някакви пътеводители относно Copilot? И сега преглежда всички файлове, до които имам достъп и проверява дали може би има някакъв пътеводител. И както можете да видите, намерих само моя и на Йоана пътеводител за Copilot. Така че това е окей. Ние сме първи в компанията. Ура!
И сега нека се опитаме да зададем същия въпрос в мрежата. Така че, за да видим дали нашата компания ще бъде първата, нека зададем същия въпрос. Да, същия въпрос и въведете и нека видим дали има някакви пътеводители за Copilot в мрежата. Добре, мисля, че е намерил някакви ресурси. Първият е Microsoft, така че всичко е наред. Вторият са документите, а другият начин са някои учебни пътеки. Но мисля, че това е просто някакъв интегратор на това е пътека за обучение, така че не е свързана с пътеводител. И така че мисля, че може да сме първите, които създават пътеводител. Така че сега, когато имаме това, трябва да помислим за закачлива страница от първа част. Нека помолим компилатора да генерира изображение, което би било добре за първата страница на този пътеводител. Можете ли да ми генерирате изображение, което би било добре за първата страница на ръководството за компилатора на Microsoft? Сега да видим какво ще генерира. Ще генерира ли нещо? Това отнема известно време, може би около 30 секунди. Това е изображението, което ще виждате доста често, когато генерирате някои неща с Copilot и трябва да го предложи. Тя трябва да ни покаже за предложение на първата страница за пътеводителя за Copilot. И както можете да видите, те са доста хубави, но все пак те се генерират чрез AI, така че можете да видите някои изкуствени знаци, но все пак това са доста чисти идеи за първата страница на този пътеводител. Добре, така че в този момент нашето демо приключи, така че бих искал да ви благодаря много за вниманието. Приятен ден! Надявам се ви е било интересно. Видях коментар в чата, че гласа изкуствен интелект в действителност колегата, който записва видеото, е от Полша, тъй като там е нашата централа и клауд инженера ни е от Полша. И за да може да се използва да бъде преведен на различни езици, защото превода го направихме на над 10 езика, използвахме AI Tool, който преведе аудиото на български език, затова се вижда действителност, че има намеса на изкуствен интелект, но самото видео беше записано действителност от нашия колега Якоб от Полша. Имаме още няколко слайда, с които бих искала да ви запозная, преди да приключим днешния вебинар. Как да започнем работа с Microsoft Copilot? Ние ще ви дадем няколко препоръки, като създаване на сценарий на приложение, създавайте работна група във вашата организация и започнете да тествате. Открийте всички възможности на инструментите и ги приспособете към вашите нужди. Само секунда, извинявам се, но мисля, че не виждате презентацията. Да. Така, извинявам се. И се беше шернал екрана. Така че тествайте, това ще улесни приемането на компанията. Потърсете помощ от експерти, като Senetic. Ние сме опитен партньор на Microsoft. Можем да ви помогнем да откриете функционалностите на инструментите на Microsoft Copilot и да планирате внедряването в вашата компания. Не е нужно компанията да бъде голяма. Има клиенти, които го използват и в малък, и в среден бизнес. Много зависи как той ще ви спомогне в ежедневните задачи. Научете се и изследвайте. Решенията базиране на изкуствен интелект ще задават тенденциите в функционирането на бизнеса. Мисля, че всички сме убедени в това, в нашето ежедневие. Тествайте изграждането на правилните подкани или команди към Copilot. Нека инструментът се научи как да работи с вас и да опознае вашата компания или вашата организация. Това е като да наемеш нов служител в компанията. Малко думи за Senetic. Ние сме компания с над 15 годишен опит. Имаме 27 клона. Съответно продаваме в 160 държави. Имаме около 2 милиона клиенти на година.
4 пъти сме печелили Microsoft партньор за годината в Полша, разбира се, тъй като там и пазара е доста по-голям. Нашия обхват на услугите е доста голям. Предлагаме аутсорсинг на IT, внедряване на IT система, аудит на сигурността, обучение, продаваме също така и хардуер. Имаме голямо портфолио в нашия сайт. Ползите за потребителя са комерциализирана конфигурация, ефективно и бързо внедряване, обучение и използване на системата. IT ползите са, че спестяваме време на екипа ви, имате подкрепа от външни експерти и обучение и документация. За работата е оптимизация на разходи, персонализирана оферта, цялостна подкрепа. Разполагаме с 9 висококвалифицирани инженери. Тук са няколко от наградите, които сме получавали от Microsoft за Azure, за модернизация на работа, за данни и Azure с изкуствен интелект, бизнес апликации и сигурност. Това е последната награда, която получихме. Adoption and Change Management. Тя се присъжда на фирми, които имат задълбочени познания и богат опит, също така доказан успех в предоставянето на услуги за приемане и управление на технологични промени на своите клиенти. Ние помагаме на компаниите да постигнат ускорение с решенията на Microsoft 365. Ние ще проучим вашите нужди, ще изготвим индивидуална оферта, ще активираме вашия акаунт в Microsoft и ще се погрижим за всички детайли. Ще ви помогнем да стартирате лицензите си и ще ви научим как да ги използвате. И това е само началото. Нашия екип е до вас, когато имате нужда от него. При нас получавате също така и много допълнителни предимства, като индивидуална оферта за 24 часа, поддръжка на специализиран акаунт менеджер в мое лице. Аз се занимавам с Microsoft лицензите за Senetic в България. Поддръжка на разположение на една ръка разстояние, достъп до Senetic портала ни, който ще разгледаме в следващия слайд, безплатни вебинари и обучения, цялата комуникация на родния ви език и също така предлагаме гъвкави форми за плащане. Няколко думи за Senetic портала. Това е вашия надежден център за управление на абонаменти. Тук вие може да се логнете с вашето потребителско име и парола от Microsoft-ския ви акаунт и съответно имате достъп до всички лицензии, с които разполагате. Може да активирате trial версии, може да поискате помощ за поддръжка, може да проверите историята на поръчките, да си проверите статуса, кога изтичат вашите лицензии. Изключително удобен е за ползване. Разбира се, ако не желаете да го правите, аз като акаунт менеджер, това е част от моите задължения, но много клиенти също така предпочитат и те да си управляват лицензите. С това днешната ни презентация приключи. Благодаря ви много за участието и ще се радвам, ако има въпроси. Да, извинявам се, бях пропуснала да го споделя. Надявам се, за кратко беше забавянето. В чата след края ще оставя моите контакти, ако сега не се сещате и съответно нямате въпроси. Винаги може да се свържете с мен да ми се обадите директно по телефона или по имейл, както предпочитате. Така че да, сега ще споделя в чата и моите данни за контакт. Само момент. Това е моят телефон, на който може да се свържете от 8 до 5 от понеделник до петък. Сега ще оставя и съответно имейла си. Да, задайте си въпроса, моля. Не разбирам за какви микрофони говорите. Мисля, че микрофона ми е включен. Да, защото цялата комуникация е по чата. Може да напишете въпроса си в чата и се надявам да мога да ви отговоря. Copilot може да бъдете малко по-конкретен. Какво имате предвид точно да управлява кореспонденцията? Вие имате лиценз за Microsoft 365 и цялата комуникация е само на английски. Office 365 може да се настрои и на български език по принцип. Да, точно така. Може да следи кореспонденцията, да предлага обобщение и да предлага отговори. Точно така.
Това е основната му задача в Teams и в Outlook. Ако офиса ви е настроен на български, но Copilot комуникира за момента само на английски, да. Както казах, Microsoft за момента не предлагат българска версия, за съжаление. Очаква се до края на годината да я пуснат. Но за момента няма, да. Copilot е само на английски за момента. Когато става въпрос за Microsoft 365 Copilot. Иначе към безплатната версия може да се пише на български език, но Copilot си е на английски, когато е за Microsoft 365, да. Надявам се, успях да отговоря на въпросите ви. Така, дали може да управлява процесите в фирмата както Sintra и N8N? Не, за съжаление той не може да управлява и автоматизира директно фирмени процеси по начина, по който го правят въпросните специализирани системи, които споменахте. Той създава различни приложения, стартира задачи автоматично и интегрира директно с вашите системи, но не може директно да автоматизира и управлява. Ще изчакам още няколко минутки, ако има още въпроси. Ако не, както ви споменах, вече оставям моя имейл и телефон. Ако имате възможност и желание, може да се свържете с мен. Както вече казах, единственият вариант тук е чрез чата за въпроси и отговори. С почти всички лицензии, като не може да се използва с Power BI, самостоятелен лиценз, но да, като цяло с всеки, дори само с Teams. Имаше ограничения доскоро, не можеше с Business Basic, вече може и с Business Basic и с по-ниските лицензии. За момента с Power BI не може да се интегрира. И трябва съответно да имате някакъв лиценз, към който да го прикрепите. Да, не е самостоятелен план. Добре, надявам се, че успях да отговоря на въпросите ви. Ако имате още нещо, ще чакаме няколко минутки. Добре, благодаря ви. Пожелавам на всички ви приятен ден и можете, ако днес не сте успели да се включите в началото, на следващия ни уебинар да се включите, който е на 24 септември. Пожелавам на всички ви приятен ден.